Ето каква е основната разлика между майката и бащата. Докато майката извлича стойността си от качеството на взаимоотношенията си с бащата, с детето и с близките си, бащата извлича стойността си от постиженията и резултатите си. Като това може да е много красиво, ако бащата е фокусиран на това да е добър баща за детето си или да има дълбока връзка с жената до себе си. Тогава той може да е фокусиран над резултатите, които постига в тази своя цел и всичко това да работи много добре, като един красив тандем между мъжа и жената. Много често обаче се случва обратното. Докато жената иска по-дълбоки отношения с партньора, партньора търси как да се развива на работа или как да излиза с приятели. И той е фокусиран над нещо вън от взаимоотношенията помежду им. Докато жената се опитва да дава всичко за детето или децата, бащата много често гони дадени постижения, за да може да си докаже, че заслужава и че може да си позволи да бъде мъж за жена си, да бъде баща за децата си. И всъщност това води до един много голям проблем за майката. И ако искаш да опознаеш какъв е този проблем, можеш да разгледаш и това кратко видео от тук.